И какво става, хора? Аз съм The Gaming Guy и днес реших да играя CS, защото има един супер готин сървър. Аре, така съвсем леко се чува. Той сървър е супер готин, той е нещо като Gun Game с зомбита и има апгрейди. В смисъл, освен че вие на всеки левел вземате по едно ново оръжие, на всеки левел имате по един нов апгрейд. И така, тъпото е, че обикновено има доста хора и трябва да се чака много. Но, например, вие сега като стигнете, например, още като влезете и като напишете, виждате, UL и ще излезе това меню, при което ще ви покажа след малко какво ще стане. Аре, аз ще спра на стоп, защото сега още може и 10 минути да стоя и нищо да не правя. И ето почваме игра. И сега ще си избера оръжията, на които съм стигнал. И сега първо ще се кача тук горе. Значи като играете този сървър, късте на D-Dust, тук малко лагва. Винаги се качвайте тук и си вземате една такава бомба. И... окей. Така, значи първо, ето виждате с кои оръжия съм. След като напиша UL, първо давам на Knives и сега вижте какъв ми е ножа, като на Darth Vader. Окей. След това пиша същото и давам на второто, след това третото и запълвате всичко, което може да имате. Ето аз давам сега петото и сега имам парашют. Окей, и ето вижте сега какъв ми става гайла и дуал елита. Така, сега просто чакаме за зомбита. По-добре да не слизате, защото... например, сега ако следите и вижте колко много зомбита са 6. Като цяло има 14 играча и 6 зомбита, но зомбитата обикновено са много по-силни и ето виждате колко бързо се станаха 8. И много лесно ще ви убият. Така, ето също така вие може да зумвате и с двете, тези които са апгрейднати. Имате фенер. Абе, ще се жертва май. И там отгоре, където пише level 15 ранг beginner, gun game, т.е. gun. И може да видите. При всяка една запълнена... ето видите сега, например, какво става. Всяко зомби си има различни способности. Окей. Да, станах аз и още един човек, който е жив. Извинете, но по някои тези трябва да прави, защото ми бъгва. Да, ето го другия. О, шит. Малко. Ето вижте сега. Ще ме убият. Да. Просто това е супер трудно да оживееш като... само искам да направя едно нещо. Какъв ми е проблема? Окей, и започваме. Много... има много различни неща, на които може да се скрите на D-Dust, като например можете ето и там или пък ето тук, както ето се качва, т.е. извинете пък тук и после тук, както е, или пък и тук може чекалите. Сървърът е просто страхотен. На мен най-много ми харесва D-Dust мапа. Може пък и ето тук. Ай, ти го мрая някой като се блъскал зад мене. И тук това убих едно зомби. С това оръжие обикновено не съм много вързан и ги убил.
всъщност, тук са всяка зомбите всъщност. И тук се едно са... О, шит. Ето, например, вижте сега аз как мога да скачам те надалеко. Превърнах един. Той превърнах друг, естествено. Окей. Станах 5 играчи. Мисля да снима малко по-дълго, защото без и малко трудно си играе, така го кажа. IP ще го има в описанието. Ото го защита. Окей, остана само ник. Там. Не знае се е изкрил. Както виждате, отдолу има едно като бар, което на всяка секунда ви се зарежда по едно число. И то е нещо като силата, вие видите как скачам на високо. Например, когато на всяко зомби е различно. Например, на това, когато се зареди на 30 цъкнете и скача надалеко. И сега ще пробвам пак. И то всъщност пише right mouse и pause и сколко пъти може да използвате. Ето сега ще направя 30. Ето и мога да скачам. Той този бот е. О. Не, когато стигне до... Например, сега ако се съберете много хора тук, както виждат. Сега ще ги заклеша на мотора. Ето сега като каже едно и пускам. И защото виж сега как видяхте. Какво стана бе? Ето да, аз го боснах всъщност. Ето. Биха го. Не всъщност не се. Оп. О, бико. Мисля, че не убият ти много бързо ги изпотряска. Чупи целите. О, супер. Окей. Много ма дразни те, например, като се бутат всички и никой не може. А когато си с човека, също видите, че отдолу имате такова барче, когато натиснете Т и имате, вижте как тръгва се хаби, изстреляте по-яростно такова, вземем повече дамейдж. Ето сега, много гадно става. Оп. Оп, Фак. Оп. Прескочих един. Отново. Тук бъгът е, че
Както видите там, където е бара с ранка, ви може да убиете 60 зомбита и въобще почти не ми начислява. Би трябвало при всяко убито зомби да ви дава по една черетичка. Или при всеки човек, който сте превърнали в зомби. Сега може да съм зомбито. Не съм аз. Окей. Кои са макс 3000, окей. Но само 2 зомбита за сега. Все още се пее. Видях, че има... къде ти е? О, шит. Махайцо е... Мам. И това зомби е най-тъпто. Например, пише Клим. Например, пише Клим, т.е. се изкачвате по синти и ще изкачвайте се. Оп. И накрая нищо не става, дръжки. Например, тук искам да се кача, вие ще изкачвате се и... В смисъл, вие не се качите горе, само те за кейв си хабите силата. Нищо не правите. Остава тук е... Как му дякал се? Окей. Окей, все още няма. О, тук зомбито долу. Къде ти? Да, то бъгна! Бахти! Кяри играещи една игра с тази и... И както виждате съм на 13, пък може би с едно-две чертички се мръдна само там горе, на ранка. Бахти. Ари, последна игра. Пак с тези оръжия са любими просто. Окей, аз съм тук.
tienes enseguida, me va a correr. 7 partidas que me toca zombie. Ok, está nisto. Está tămno. Adecvat está по-тъмно, зомбите са по-силни. Ще го наръгвам. Как се блъскат сега ще умрем. Ай ще петите. Окей, и явно това беше за днес. И надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се, ако искате естествено. И довиждане.